Приятели, ще ви изложа набързо техниката за постигане на всякакъв вид цели. Аз съм Грациела и съм лайф, бизнес и женски коуч. Първо, седнете и помислете много добре каква е конкретно вашата цел. Когато сте наясно какво точно искате, напишете какви ресурси имате за осъществяването й или какви ресурси ви трябват и как бихте могли да набавите ресурсите, които ви трябват. Помислете също така, какво чувствате, когато мислите за вашата цел и защо точно тя е важна за вас в момента. След това си дайте срок. До кога искате да бъде изпълнена тази ваша цел? Пропишете я първо на малки стъпки, стъпка по стъпка, като за всяка стъпка си давайте срок до кога трябва да бъде изпълнена. И така, докато постигнете крайната цел. Ако ви е трудно и не успявате, обадете ми се, пишете ми, заедно ще ви помогна вие сами да намерите правилното решение на вашата задача. Благодаря.